белег на кое заболяване може да е изгладеният език. 62-годишен японец се оплаква от умора и отоци по краката. Въпреки балансираната си диета е загубил 10 кг телесно тегло през последната година. Прегледът при лекар установява бледа кожа и изгладен език. Кръвните тестове показват тежка анемия с хемоглобин 41. Пациентът не приема медикаменти, освен витамини. Каква е диагнозата и какво трябва да се направи? Изгладеният вид на езика се дължи на атрофия на повърхностни структури, наречени папили. Медицинският термин е атрофичен глосит. Той се среща в до 25% от пациентите с дефицит на витамин B12. Допълнителни изследвания доказват ниско ниво на витамин B12 и положителни антитела за автоимунното заболяване пернициозна анемия. Гастроскопията потвърждава наличието на атрофичен гастрит като причина за нарушеното усвояване на витамин B12. Започнато е лечение с кръвопреливания и мускулно приложение на витамин B12. След 2 месеца пациентът вече няма анемия и се чувства добре. Запомнете, че изгладеният език може да е белег на дефицит на витамин B12. Споделете клипа, за да стигне информацията до повече хора. Аз съм Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате нужда от изследванията колоноскопия и гастроскопия.